Acer съвсем наскоро представи едно от най-актуалните си предложения, предназначено към потребителите от високия клас. Представям ви изключително тънкият и лек Ultrabook S3. Освен с тънкост, S3 се отличава като модел с красив и олегнал дизайн, изключително добра батерия и меко казано добри технически спецификации. Накратко казано, дори да нямате финансовата възможност да отделите бюджет от около 1600 лева, при всички случаи би ви било интересно да се запознаете подробно с тази машина. Основните използвани материали са два – няколко разновидности на алуминий и много качествена обработка на пластмаса. Цветът е неутрално сиво-сребристо. Изборът му не е случайен. От една страна в момента той е много актуален, от друга страна е много устойчив на цапане и пръстови отпечатъци. Споменахме вече, че новият Acer Ultrabook S3 е доста лек. Този ефект е постигнат именно благодарение на използваните материали. Включая батерията си, ноутбукът е с тегло от килограм и 300 грама. Капакът, под който се крие матрицата, е с диагонал от 13,3 инча и изключително тънък, малко над 2 мм. Самият дисплей е Kind Crystal с икономична LED технология за по-реалистично изглеждащи цветове и разделителна способност 1366 към 768 пиксела. В горният му край е разположена 1,3 мегапикселова веб камера с много добро предаване на образа. Механизмът на затваряне се състои от една основна панта, а не както сме свикнали с две по-малки в двата края. Той е стегнат и плавен, дори след по-груб тест не отчита скърцания или разхлабване. Непосредствено до него е разположена сертифицирана Dolby Surround аудио система, състояща се от два стереоговорителя с мощност от по 2 вата всеки. Клавиатурата е от островен тип с LED подсветка. Независимо от малките размери на ноутбука, бутоните са достатъчно големи, а движението им плавно и меко. Като форма перфектно прилепват на пръстите благодарение на ергономичната си линия. Липсва нъмпад, но отсъствието му е напълно логично. Минус е и съвсем малкият размер на курсовите стрелки, сместени в десния долен ъгъл. Макар реално погледнато те да са най-малко използваните бутони при стандартна работа. За сметка на това обаче централно разположеният тъчпад е доста голям. Има изключително добро предаване на движенията, мултитъч, както и разпознаване на жестове. Съвсем логично за размерите си, Acer Ultrabook S3 има стандартно голям арсенал от изводи. Оптично устройство няма, но при нужда от такова можете да свържете външно чрез докинг станция. USB портовете са 2 на брой, версия 2.0. Налични са Bluetooth, HDMI видеопорт и стандартен 3,5 мм жак за слушалки. В техническо отношение машината определено има с какво да ни изненада. Процесорът е Intel Core i5 с моделна абревиатура 2467M. Т.е. 3 МБ L3 кеш и тактова честота 1,6 ГГц, като тя може да бъде повишена при екстремални натоварвания до 2,3 ГГц посредством Turbo Boost. Този тип процесори позволяват и хипертридинг за подобряване съвместната работа на ядрата. Ноутбукът разполага с 4 ГБ DDR3 памет на 1066 МГц и видеокарта Intel HD 3000 Graphics с до 16 ГБ споделена памет. При дисковото пространство няма никакво механично движение, всичко е базирано на все по-навлизащата флаш технология. Тук тя предоставя цели 340 ГБ Solid State Drive. Тази технология спомага освен всичко друго и за намаляване консумацията на електроенергия. Със своята 6-клетъчна литиево-ионна батерия, Acer Ultrabook S3 издържа около 5 часа работа с едно зареждане.